Стефан Цонков, едно от новите попълнения в редиците на ЦСКА. Първо ще те помоля да се представиш с няколко думи, да кажеш малко повече за теб и, разбира се, добре дошъл сред нас. Добре заварили. Първо, казвам Стефан Цонков, на 27 години съм, родом от град Карлово. Централен защитник съм, 5 години бях в футболен клуб Монтана. Мисля, че съм добил така за 27 години доста опит в футболните среди, така да го кажем. И се надявам да допринеса с характер, с желание, с самочувствие, с добри игри, отбора да постигне това, към което се е запътил. През миналия сезон игра във втора лига, но пък имаш опит в ФБет лига, така че смяташ ли, че това е правилна стъпка за теб, именно да търсиш отново мачове в най-високия ешелон на българския футбол? Да, несъмнено. Още като излезна предложението на ръководството към мен, не го обмислях дълго време и мисля, че това е правилното място за мен и се надявам да постигнем добри резултати. Вече минаха няколко дни, откакто си част от отбора тук на лагера в Банско. Какви са впечатленията ти? И момчетата бързо ли те приеха? Момчетата ми приеха доста така отворено, доста приятни. Аз познавах някои от момчетата също така. А какви са впечатленията ти от тренерския щаб на отбора? Той също е нов. Любослав Пенев застава начело на ЦСКА. По-специално ли е за теб да работиш с подобна легенда като него? Първите ми впечатление е, че така доста професионално се изпипва всеки един детайл. Да, за мен е чест. Любо Пенев е име в българския футбол. Аз не съм човек, който мога да го коментирам изобщо него като треньор. Но за мен, да, ще бъде удоволствие да уча, да тренирам под него ръководство. И виждам, че има доста така класни състезатели в този отбор. За мен е огромен потенциал на отбора. С тренерското ръководство и с момчета се надявам да направим така един добър колектив. И целите са ми да постигаме победи. Единствено за това съм дошъл, да побеждаваме и да вървим нагоре. Благодарим, пожелаваме ти го. Успех! Благодаря!